боя с Левски София. Заповядайте на боя с вашите въпроси. Да, дайте. Господин Киров, едва ли загубихте мача на края само с допуснат гол? Къде бяха най-големите пропуски от играта на отбора ви днес? Въпреки че бяхте близо по неравенството. Еми, определено по-слабо първо време. Смогнахме да направим корекция по втората част. И така успяхме, мисля, да направим някакво добри контратаки, при които не намерихме най-правилното решение в последния пас или пък да завършим шпилта. Но определено неприятна загуба, особено с така развитието на самия бой. Така вместо да сме едната крайност, тъй като се нуждаем изключително много от точки, да спечелим нещо този бой, сега сме на другата. Затова, че ни предстои доста работа от психологическа гледна точка през тази седмица. Споменахте за разликата в играта между двете половина. Имаше един момент, който усещате, че може да се случи дори и победа на Георгия Стърков. Тези контратаки не ги развихте сякаш по най-удачния начин. Не, имаше ги моменти да определим. Пред по-добро развитие, да завършим някакво от тях, сега дали щяхме да спечелим добро или не. Не мога да гадая, но по принцип, когато за да спечелиш нещо от група на този стадион, трябва да отбележиш попадение, да се умяхме да го направим и по лошото е, че загубим по този начин. Друга въпрос, колеги. Няма, тръгваме. Да е. Само, ако се един от нашите добри се напусна, аз са не с контузия, добра добра, при някаква идея. Не, нямам идея. Сега като слезна това се прикалка, ще ви преценим какво е състоянието. Надявам се да е добре, тъй като не е сега момента да излизат състезатели дали заради картони, дали заради контузии, защото ми предстои доста важни относно нашите класирани добори в следващия месец. Благодарим.